Добре, здравейте хора, аз съм Котош Кракен, тук с мене. Не! Не мога бе. Няма да те отседа. Аз съм никой. Ти си никой. Никой. Така, добре. Еми, що им казваш? Е, сега... да. Това е рандом паркур на карта зона. И сега, как направихме това? Той се качи на мен. Аре, чакай, не дей. Някакъв идиот, чуваме. Да, знам. Трябваше да я правят, няма, ама ние не знаехме, че правим паркур по-точно. Аз смятах, че ще е битка по-начално. И така, от тук. И така, разбрахте ли? Да, и аз се качих. Ела тук. Да, пусик. Ето, че се върнахме с 0 FPS, ауч. 0. 0 FPS. Ето, изпълнихме още едно паркур предизвикателство, което е доста просто, както и се вижда, той се качва на мен. Ето тук, той изра една мина, стреляше, да, нали? Две мини ли? О, да, наистина са две. И така. Ами, едва ли ще успееш да се качиш така там? Знам, легавя се. Чакай да ти помогна. Искаш ли да те убия? Не. Окей. Okay. Аз съм звезда. И сега ще се опитаме да изпълним това предизвикателство. Но дали ще успеем? Шанса е... 1 на 12 квадрилиарда.